Движим се по булевард 3 март и завиваме надясно по улица Идеал Петров. Ще видите след малко особеността на следващото кръстовище. Забележете знаците, задължително наляво и надясно. И следващия знак, който сега в момента се закрива от знака Стоп и пешеходната пътека. Забранено. Виждате ли го знака? Забранено влизането. Забранено влизането. Тук задължително, когато спрете, трябва да попитате дали на къде да продължите, дали наляво или надясно. Внимавайте много, имало е случаи с навлизане в насрещното движение, поради това, че курсиста не пита на къде да продължи и си мисля, че трябва да кара направо. Вижда знака и продължава направо да кара.